Електрически сетъкер 1500 кг с 3 метра повдигане във висококачествена конструкция. Незабавно наличен в нашия склад в Солун, за да бъде изпратен до цяла Гърция и Кипър. Нашата компания е активна в областта от 30 години и може да отговори на нуждите дори на най-взискателния клиент. Пълна гама резервни части и сервиз в нашата фабрика в Солун. Можете да направите поръчката си в нашия кол-център на телефон 212213403. Можете също така да направите покупката си през нашия онлайн магазин 24 часа в денонощието. В описанието на нашия YouTube канал има линк, който може да ви отведе до продукта. Абонирайте се за нашия канал, за да видите всичките ни нови продукти и да сте в течение. Нашите търговци незабавно ще ви дадат всякаква необходима информация в нашия кол-център. Благодарим ви и ви желаем добро, надежно и безопасно пазаруване.